Всяка пасхална седмица се посвещава на една жизнено важна тема. Това е темата за вярата и неверието. В първия ден от Пасхата, във вечерното богослужение, ние четем в Евангелието как Господ се е явил на учениците си и как Тома казал, че не вярва във Възкресението, докато не се докосне до Спасителя със своите ръце и не сложи пръсти в раните от гвоздия. Следващата неделя ще продължи тази тема и ние ще прочетем следващата част от Евангелието, как Господ се явил на учениците си и как Тома бил сред тях и как Тома положил своите пръсти в раните от гвоздиите и как призна Възкресението, как се поклони на Възкресения Спасител. И днес току-що чухме за два епизода от Евангелието. Петър дошъл в гроба и видял лежащата пелерина и се отдръпнал удивен. Но се оказало, защо да се очудва? Нееднократно Спасителят е говорил, че Той ще пострада и ще възкръсне. Трябвало да се радва, а не да се очудва. Всичко е толкова просто. Празен гроб, плащеница лежи, значи е станало възкресение. Не вярва Петър. Още не може да разбере какво е станало. А двама други, Лука и Клеопа, разказват на своя спътник за това, което се е случило. И Спасителя, който беше този пътник, те не познаха. Лука и Клеопа, както е казано от евангелиста, по очите и зрението им се удържаха да не го познаят. Той им казва, не е ли така? Нали трябваше да пострада на кръста? И в края на краищата Лука и Клеопа не чуха това, което Спасителя още приживе говореше за своето страдание, смърт и възкресение. Вървяха и не вярваха. Защо църквата въвежда темата за вярата и неверието в тази важна седмица от годината? Първата след Пасхата. Затова всички да се замислят какво е вяра и неверие. За това, че това е централна тема в живота на човек. Даже невярващите философи, марксисти, и те признаваха, че основният въпрос на философията е въпросът за Бога. Кое е първоначалното? Духът или материята? И не е възможно по-иначе да се обърнем към този въпрос, защото цялото човечество се развива, имайки свой център този въпрос. От това как хората отговарят на този въпрос, зависи техният живот. И не само в бъдещия век, а и сега на земята. Зависи какви ще бъдат отношенията между хората, какви ще бъдат човешките общества, какво изобщо ще означава човешкият живот. Защото именно отговаряйки на този въпрос, човек е способен така или иначе да изгради своите отношения с другите хора от обкръжаващия го свят. Апостол Павел ни казва, че има вяра, която
е твърда увереност в ония неща, за които се надяваме, убеждение за неща, които не се виждат. И светия Филарет Драздов обяснява този текст на апостол Павел в своя катехизис, като произнася забележителната фраза, която е много добре известна на всички семинаристи. Вярата е увереност в невидимото, както във видимо, в желанието и очакваното, както в настоящето. Вярата е съзнанието за присъствието на божествената реалност в нашия живот, без всякакви доказателства. Ако има доказателства, няма вяра, а има знание. Тома не повярва. Той пръстите си постави в раните на Спасителя. Това не беше вяра. Това беше знание. Защо Господ казва, блажен е този, който не вижда, а вярва? Вярата наистина е особено състояние на човек. Тя се разпростира с всичка сила в човешката природа. Самия Филарет Драздов забележително говори за това, как вярата започва в разума, принадлежейки на сърцето. Но тя принадлежи не само на сърцето, не толкова на нашето чувство и не само на нашия разум, а и на волята. Защото, както говори апостола, вяра без дела е мъртва, а за да е жива е нужно тя да е пленена от нашата воля. Така че нашите постъпки да се диктуват от нашите убеждения, от нашата вяра. Така че разума, сърцето и волята на човек, всичко се намира в тази сфера на бита, където присъства вярата. Тя се разпростира върху цялата човешка природа. Така както и неверието. Затова хората се делят на вярващи и невярващи. Всичките останали човешки деления са условности. Говорят ни за съществуване на множество политически партии, множество избори, множество модели поведения. Даже е измислен такъв термин – плуралистическо общество, в което има разни модели на поведение и разни мирогледи. Ако почистим тези модели на поведение, то ще останат два модела на поведение. Това, което се определя от вярата, и това, което се определя от неверието. Вярата се създава в разума, в мислите се появява вярата. И за това сферата на разума се явява област на борба между вяра и неверие. Това е интелектуална борба. Тя изисква много знания, добро образование, защото често именно знанието и образованието се използва за утвърждаване на нерелигиозния образ на живота. До неотдавна думата наука се свързва с атеистичните убеждения. Просто се подразбираше като от само себе си, че религиозният поглед върху живота е лъжа, а научният поглед върху живота е истината. Никога не ще забравя моята първа изява в
правителството на нашата страна. В В далечната 90-та година още съществуваше Съветския съюз. Тогава ме поканиха на заседание на правителството. Там разглеждаха въпроса за държавната политика по отношение на църквата. Времето беше ново, перестройка, гласност. Ето, че решиха да покажат представител на църквата, за да го попитат за това, как той вижда нашия нов закон, регулиращ църковно-правителствените отношения. Помня тази зала добре, в която седяха общо взето доброжелателни хора, готови да изслушват и да говорят. Казах няколко неща, споделих мисли, които, както ми се струваше, бяха прияти доброжелателно. Но после аз говорих за най-важното, за това, че свободата на вярата предполага възможност за хората да получават знания за нея, в това число и в училище. И тогава един много доброжелателен човек, с който и до момента поддържам добри взаимоотношения, с искрено очудване, гледайки ме, каза: как е възможно, владика, знание за религията да се преподава в училище? Училището е длъжно да дава на хората научна картина за света. Аз разбрах, че трябва да мине много време, за да разберат хората, че няма противоречие между религиозното и научното виждане за света. Както няма противоречие между математиката и музиката, между поезията и химията, защото разните страни на бита, всяка от тези науки, всяка от тези области на деятелността на човека описват и изучават.